ако трябва да го описвам с една дума, за мен Витоша е бягство. Аз съм Теодор Петков и съм хижар на хижата на композиторите на Витоша. Като цяло съм работил дълги години като планински водач и исках да го съчетая след работа, да мога да използвам свободното време, да ми бъде със семейство в планината. Всичко започна по време на пандемията, когато реших да скъсам с настолната работа вкъщи, хоум офиса, и реших да стана хижар в Родопите. Преди години учих в Германия и като се прибрах в България, хобито ми стана катерене и ходих доста често в планината. Реших да почна да се занимавам с немски туристи в България. Бях няколко години планински водач и екскурзовод. И след това, по време на пандемията, всичко се разпадна и вече нямаше нужда, нямаше толкова туристи. И реших да изпробвам една година в Родопите да стана хижар. И там ми беше първи опит с хижарството. Следващата година изпадна възможността да се занимавам с тази хижа и се метнах директно, защото не ми се връщаше обратно в офиса. И така станах хижар на Витоша. Повечето хора, които ходят по хижите, си имат някаква планинарска култура. Сега Витоша може би прави малко изключение, защото се качват всякакви хора и не само планинари на нея, защото е много близко до столицата. Нали? Но като цяло повечето хора имат планинарска, имат култура, на фърляне на боклуци и са пазят чисто като цяло. Най-лошо впечатление ви прави, че това, че ако си оставиш нещо в планината, някой друг трябва да ти го занесе и да ти го изхвърли. Си има тази култура по хижите, по-непристъпните хижи. Сега при нас все пак се стига с кола. Понякога хората сами предлагат да изнесат чували с боклук след празненството си. Тази инициатива Пиринско чисти планини като цяло ми допада, харесва ми много, защото ако има такива пунктове дори на Витоша, хората наистина да имат пликове и да могат да събират боклука и да ги връщат на тия пунктове, ще е супер. Това и липсва на много места. Идват всякакви хора, през седмицата има много работещи, които искат в почивката, работната си почивка, да свършат нещо и да помогнат за хижата. И най-много от тях идват доброволци, които са ни помагали много с боклука и с строителни отпадъци, и всякакъв друг боклук, рязане на дървета и така нататък. Личният пример в планината си е, може би, добро показно за хората, които не знаят тези етикети за събирането на боклука и да видят просто как се прави, как трябва да бъде. И това, че отидеш на едно място, не са длъжни от това място да ти свърлят твоя боклук. Ако си е твой боклук, хубаво да си го вземеш сам. Кемпреса на Пиринско със сигурност би ни помогнал, защото ще намали обема на боклуците, а това е най-големият проблем, защото все пак ние сами си изнасяме боклука и в собствените си лични автомобили и колкото по-малко боклук, толкова по-бързо го изхвърляме реално. Ако трябва да кажа едно изречение на всеки, който ще стъпи това лято в планината, би било да си носи вода, защото е доста топло, и ако може да не е в ПВЦ бутилка, в стъкло или метална такава, за да има по-малко боклук, защото наистина много боклук се събира от тия бутилки.